С пишност и идея за величие във всеки детайл, политическа партия ГЕРБ откри предизборната си кампания за Пловдив област в Карлово. Под конвой от многобройна охрана точно в 19:15 часа пристигна Цветан Цветанов. Листата на ГЕРБ за 17-ти многомандатен избирателен район представи водача Здравко Димитров. Уверени в победата си на 12 май, господин Димитров и Цветан Цветанов не забравиха обаче да направят аналог с управлението на тройната коалиция, за да изтъкнат собствените си предимства. Това по стара българска рецепта за прилича на очерняне на другите, за да изглеждат бели те, което не изглеждаше уместно в контекста на демонстрираната увереност и сила, ако тя е реална. В комичен диалог между артистите Рачков и Зуека от пълна лудница бяха осмени всички заявени положителни идеи в програмите на БСП и БСП. Поръчковият циничен хумор не пожали нито пенсионерите, нито етническите малцинства, здравеопазването и хуманността като цяло. Иначе богатата програма радваше всички присъстващи, които бяха привлечени от плеядата известни изпълнители. Като звезди от филм на Франсис Форд Копола, озвучен от апокалиптична мелодия, Цветан Цветанов и отбора на победителите се представиха на карловци, а пречупилият гръбнака на организираната престъпност Цветанов раздаде автографи на малкото успели да стигнат до него.